Здравейте, огнени знаци! Това е вашата седмична прогноза за периода от 13 до 19 юли, за да проверим какво да очаквате през предстоящия период. Огнените знаци това са Овен, Лъв и Стрелец, като ще започнем с овните. Какво да очакват всички овни, които следят канала през седмицата 13-19 юли. Така, какво се получи тук? Акцента е върху обесеният. Значи през седмицата овни вие ще се чувствате така в малко безсилно състояние. Все едно така нищо няма да можете да направите. Общо взето това са някакви обстоятелства, които ви принуждават малко или много да не действате. Силно така интровертна енергия носи обесеният, Нептунова енергия. По-скоро не изпадете в ролята на жертвата, нали, горкия или горката, аз как не мога да действам или защо съм попаднала в такава ситуация. По-скоро вземете така, това състояние, като да си направите някаква равносметка, къде са ви грешките, какво можете да промените във вас самите. Но забележете тук акцента къде попада. Освен обесеният имаме и пажът на пентакълът, който този паш тук в тази колода е много мнителен и много, как да кажа, мълчи и наблюдава, и това не е много комуникативен паш. По-скоро някой следи вашите действия или вие следите неговите действия, но мълчи. Този паш мълчи и не говори, само наблюдава отстрани и действа. Вижте как се едно е зад кулисите. С асото тук ще се разкрие някаква информация при вас явно, просто ще се осветли нещо, което може би е така дълго пазено като в тайна. Така ще се търси истината, вие активно ще искате така наистина да излезе нещо наяве, но асото тук ми се струва, че ще ви осени някаква нова идея или просто ще ви штукне нещо. Просто да направите, но асото е истина, така че в крайна сметка ще се комуникира, ще се говори, така ще се пише, дори бих казала, за нещо. Активност в социалните мрежи, активност в писане, комуникиране за овните, но същото време ще има едно напрежение при вас и внимавайте да не попаднете така в някаква конфликтна ситуация. Това може би стоене и висене ще ви изнерви в дадена сметка и така ще предизвика във вас бунтове и нежелание да се подчинявате на това състояние. Не знам, тук смятам, че ще има някаква конфронтация, може би ще бъде свързано с вашето семейство, с вашия партньор или просто става въпрос за някакъв бизнес, за някакви наследства, може би нещо такова ще изкочи като информация. Асото също така договори индикира тук, но да видим за овните. Умереността. Все още така трябва да проявите търпение, смирение пред обстоятелствата, което е много трудно за един овен. И ето го разминаването в комуникацията. Така, тук ще има някакви, бих казала, недоразумения в начина, по който комуникирате, в начина, по който се разбирате с околните или в работата, или в личния живот. В крайна сметка тук става въпрос, мисля, че за отношения, защото се появи тази дама, която чаши, която е така, е като видение, като провидение, дори бих казала, и мъжът тук коленичи и сякаш и се възхищава. И в някаква степен възможно е жените овни така да са, бих казала, някой да се върне и да ви моли за прошка. Може би и това ще се случи тук. С тази умереност най-вероятно някой е сгафил
имало е някакво скарване тук, но някой може би ще се върне да ви поиска прошка, да ви поиска извинение. Добре, мини тарото, какво ще подскаже за овните. В крайна сметка някой от вас е възможно да станат жертва, внимание към измами. Да ви се налага така, да ходите, буквално ако гледаме тази карта, погледнете жената как се е наредила на опашка, обаче зад нея сякаш този избърка в чаната, така че бъдете много внимателни, когато пазарувате, да не би да ви измамят, особено онлайн пазаруване. Все пак Меркурий, да, тръгва в права посока, но той все още си е стационарен до 26 юли, така че темите свързани с измамата, онлайн пазаруване, дори и пазаруване така в физически магазин, бъдете много внимателни, овни, да не станете така жертви на някаква измама, но искам да погледна по-отблизо. На някой може да им се наложи да си плащат данъци, някакви глоби, нещо, което да ви бъркне в джоба общо взето. Ето го отново обесеният, три пъти обесеният, ясна е работата, така, доста трудна седмица, нещо ще ви върже ръцете, няма да можете да действате, както казах, и силата, крайна сметка, вие ще имате подкрепата от, как да кажа, от природата, общо взето вие там ще си намерите презареждането, можете да, дори бих казала, да си презаредите батериите в, ако отидете някъде на разходка край природата, на някакво красиво място. В крайна сметка вие сте защитени, каквото и да се случва, вие си имате защита. Така, Еленорман, какво ще каже за овните? Пътищата. Ще се чувствате раздвоени, овни, през следващата седмица. Ще се чудите по кой път да хванете. Някакво раздвоеност или пък две оферти ще получите. Нещо, което така ще ви пообърка. Това е посланието за всички овни. Надявам се да съм ви била полезна. Продължаваме с лъвовете. Но забележете, че почти при всички зодии следващата седмица или сте под така влиянието на умереността, или под влиянието на обесения, така че най-вероятно почти всички няма да имате поле за изява. Добре, какво да очакват лъвовете през седмицата 13-19 юли? Поне при вас се появява движение и някакво пътуване и раздвижване в живота ви, което е добре. Да, пътуване се пада при вас. Но отново умереността. Аз ви казах тук нещата. Голямо смирение се изисква от всички нас през този период. Какво имаме тук? Вижте, ако ги разгледаме така двойките карти, какво имаме? Буквално пътуване. Някои от лъвовете ще предприемат пътуване през следващата седмица. Трябва да се придвижите, трябва, дори бих казала емоционално, така да загърбите някакъв лош период при вас, защото движението напред ще ви даде една нова посока. Ако сте имали някаква, как да кажа, тежка седмица или пък тежък период, сега е момента да си вземете почивка, да отидете на някакво хубаво място, да си починете, да си релаксирате и, как да кажа, продължете напред. Това е съветът на картите, на тези точно карти. Продължавайте напред, балансирайте си, защото тук жената, ако спре да върти тези педали, тя ще спре на едно място и няма да има движение. Така че тук определено някои от водолеите или сте зациклили на едно място, трябва да продължите. Това е съветът тук. С
С дама на жезлите тя е тук на кон, така че тя владее положението. Това сте и вие, защото лъвовете сте под влиянието на тази тук кралица, така че жените ще се чувстват в своя апогей. Ще владеете положението, но това е и жена, която е на път, която е постоянно в движение, контролира нещата. Но в същото време имаме жрицата, която пък мълчи, която пази някаква тайна, която е интровертна и е насочена към себеразвитието си, към духовни практики и така нататък. Но заедно жрицата с умереността, абсолютно много спокоен период, подходящ за почивка, подходящ за медитиране, подходящ за практики. И аз смятам тук, че е добре да си уравновесите емоциите, защото може би през изминалите седмици сте били свръхемоционални, но сега е добре просто да си вземете, да си починете и да си балансирате емоционалния свят. Тук ще стоите на после, ще оглеждате някакви оферти. По-скоро така чакате, стоите, чакате, малко сте предпазливи през следващата седмица. Възможно е да оглеждате някакви оферти за почивка или просто да се притеснявате за някаква ситуация от живота си и да не смеете да рискувате, да действате. Но така, много сте се отдали на вашите страхове, но не се притеснявайте. Може да се чувствате леко сънливи, отпуснати или прекалено много така да хвърчите в облаците и да си мислите някакви неща, които нямат много връзка с реалността. Тук колелото ще даде някакво задвижване, някакво събитие, буквално възможно да има, да присъствате на някакво събрание с приятели, или просто с хора, които имат еднакви идеи с вашите. И пажа тук бих казала, че възможно някои от вас да имат проблеми с емоциите. В момента така да се чувствате като, бих казала, неемоционални, защото тук пажът на чашите е свързан с вода, с стихията вода. Тук нямаме вода, имаме суша. Така че най-вероятно някои от вас имат проблеми с емоциите, с изразяването им в някаква степен, но пажат си е новина, така че може би някакво приятно събитие, известие ще получите. Десятка пентакли, много се пада тази карта и за предните знаци много се падаше. Разровете се в старите, примерно, дрехи, в стари бижута и така нататък. Можете да откриете нещо ценно за себе си, да реновирате, много подходящ период, да реновирате стари дрехи, бижута, нещо, което е свързано с дома ви. Десятка чаши, ще има някакво събитие, хубаво събитие, събрание, ще отпразнувате нещо, което така ще ви донесе радост и хармония. Така, и мечовете тук се появиха, мисля, че това беше асърт мечове, доколкото си спомням, защото тези карти тук не отговарят точно на стандартните така значения. Смятам, че ще се прокарат някакви нови идеи. Идва някакво прочистване в сферата на мислите, сферата на комуникацията. Можете така да започнете да мислите по различен начин през следващата седмица. И да видим Ленорман какво е подготвил като послание за вас, лъвове. Джентълменът. Това е или ваш съпруг, брат, баща, много важен за вас човек, който ви е така ви е на сърце. Така че ще изиграе много важна роля. Ако сте жени, ако сте мъже, това сте вие. Така че вие ще си бъдете централна роля в живота. Очаквайте, може би, някой... Просто централна фигура ще бъде мъж. Зависи как ще си го така приемете, зависи от пола, естествено и така нататък. Това е посланието за вас, лъвове. Надявам се да съм ви била полезна. И завършваме с стрелците.
какво да очакват стрелците през седмицата 13-19 юли. Така, няма да е много лека седмицата обаче. Стрелците. Да, и при вас обесеният явно ще бъде много трудна седмица за всички. Така, какво се получава тук, стрелци? Ами, вижте, появи се картата на измамата и картата на измъкването. Така че възможно е вие да бъдете така обект на някаква измама. Някой да играе нечестно спрямо вас, но това се наблюдава. Така че тези действия тук, които са нечестни, лъжливи и манипулативни, те се наблюдават и рано или късно всеки ще си получи заслуженото. Но имаме десятка мечове, така че това ще... седмицата ще бъде изтощителна за вас, изморителна. Това е силно концентрирана енергия при десятката, особено мечове много така... Супер концентрирана енергия имаме тук. Възможно е тотално да се чувствате изморени, изтощени, без капка енергия. Но другото, което е възможно някой да ви забие така много ножове в гърба и да се почувствате предадени от някого, от нечии постъпки, защото забележете, десятка жезли, отново десятка, жената хваща всичко налично и си тръгва, но има карти около нея, т.е. това е съдбоносно решение. Заедно с дявола и седмица мечове става въпрос за някаква манипулация и лъжа. Някой в крайна сметка си играе с вас и ви манипулира. И в крайна сметка ще ви... това нещо ще ви писне, а някой да ви лъже и да ви манипулира и ще решите да си тръгнете и да вземете нещата в свои ръце, колесницата. След десятка мечове продължавате напред, взимате решение категорично и си тръгвате. Но обесеният тук е възможно да изпаднете в жертвата на, в ролята на жертва, на, на това да се оплаквате от състоянието, в което се намирате. Това е зацикляне. И може би имате нужда и от почивка. Но да видим 78 бръчки какво ще ви посъветват стрелци. Дяволът отново. Добре, тук става въпрос за партньорски отношения, за срещи. Ако имате деца, може би това са вашите деца, които може би ще отпразнуват някакъв рожден ден или повод за празник, но с звездата, картата на така, на астрологията, на езотериката, но и на лечението. Така че душата ви ще се излекува. Иска се много време, но периодът ще бъде много добър за лечение. Но дяволът, погледнете тук. Вие сте в някаква оковаваща връзка, от която няма бягане. Дявола като цяло не я харесвам, когато се падне за любовни отношения, така че вие седите в някакви манипулативни... в манипулативна връзка и някой не е искрен с вас. Но това е силна страст и вманиачаване, така че може би много сте се вманиачили в идеята да имате отношения. За тези, които са сами, най-вероятно имате фикс идеята да си имате човек до себе си и много си мечтаете за това. Вие много мечтаете, много искате това да се случи, но бъдете внимателни, защото това е силна вманиаченост, дяволът. И умереността тук, което казва, че вие ще спанете в рутина, стрелци, ще се занимавате с вашите си неща и общо взето нищо интересно няма да се случи, но забележете, отзад имаме пентаграма. И тук имаме пентаграма, така че много е важно за вас материалното. Попаднали сте в някакъв омагьосан кръг, но какъв е той?
И в крайна сметка ще решите да се позабавлявате, да излезете с приятели, да си хапнете, да си пинете, да си кажете някакви смешки, да си разкажете дори и седмицата. И императрицата, вие ще се върнете към вашата майка или баба и може би всичко това се случва по родова линия. Но като цяло смятам, че някакъв празник с вашата майка, баба или просто ще заведете детето си при вашата баба, при вашата майка или баба. Но така, имаме силен акцент към майчинското, към грижовната енергия. Така че това е посланието за вас от езическото таро. И да видим Ленорман какво ще ви посъветва, стрелци. Ковчегът. Нещо трябва да се погребе. Изисква се трансформация. Абсолютно силна трансформация очаквайте през следващата седмица. На нещо ще се сложи край. Но така, при всеки ще бъде различно. Това е посланието за стрелците за следващата седмица. Надявам се да съм ви била полезна. Пожелавам ви прекрасна седмица и ще се видим много скоро в следващ клип.